Дами и господа, моля, изключете мобилните си телефони. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Баливанов, уважаеми гости, откривам 46-то заседание на Общински съвет Хасково. Колеги, моля в началото на заседанието да гласуваме за определяне на кворума. Фидан Гаджа, вие не гласувате, докато още не сте положили клетва. В залата присъстват 32 общински съветника, на лице е необходимия кворум. Уважаеми колеги, с удостоверение номер 52 от 30 април 2019 година Общинска избирателна комисия Хасково удостоверява, че с решение номер 488 от 25 април 2019 година обявява за избран в Общински съвет Хасково общинският съветник от листата на политическа партия ГЕРБ господин Фидан Стоянов Гаджев. Заповядайте, господин Гаджев. Обърнете се с лице към залата. Моля, повтаряйте след мен клетвата. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на гражданите от Хасковска община. И да се ръководя от действията на гражданите от Хасковска община. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Честито. Колеги, за днешното заседание имаме 26 точки от дневния ред. Представени са ви материалите по дневния ред. Имате думата за изказвания по дневния ред. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване за приемане на дневния ред. Моля, гласувайте. Гласа за, без против, един въздържал се, дневният ред се приема. По точка 2 от дневния ред, питания към кмета на общината, имате думата за питания, колеги. Заповядайте, господин Пеев. Господин кмет, госпожо председател, дами и господа, на предното заседание правих въпрос към кмета, в какво се изразява сътрудничеството между община Хасково и община Созопол. Въпросът ми беше свързан с побратимяването на двата града преди няколко години, три. Всъщност това беше първия град, с който Хасково са побратими в настоящия мандат и първия български въобще. Получих отговор
Отговор е, декември месец е изиграл приятелски матч на ветераните на Хасково и ветераните на Созопол. В това се изразява сътрудничеството. Не знам даже дали се заслужава това нещо да се коментира, освен да питаме колко струва на Хасково това сътрудничество. Защото едни хора са отишли, яли, пили, веселили и изиграли един матч. Но не го отправям като въпрос. Това не е от съществено значение. Имам няколко въпроса. Първият, господин Беливанов. Кой изработи сайта новия на община Хасково? Кой изработи сайта на Общински съвет Хасково? Кой ги поддържа? Колко пари е платено за това нещо? Ако не е платено, защо не е вписано като дарение в регистъра за даренията? Защо, господин Беливанов, съдържанието, включително и лични данни, на сайта на община Хасково е дублирано с поддомейн на сайт на частната компания ESCOM. Поддомейна е obs.escom.bg. Кой е дал разрешение да се копира тази информация там и на какво основание? Това са ми въпросите. Моля да ми отговорите писменно в следващото заседание. Благодаря. Други питания, колеги? Заповядайте, господин Петров. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми господин кмете. Въпросът съм го задавал няколко пъти, кратък и ясен. Кога, господин кмете, смятате да положите настилката върху секторите за лека атлетика на стадион Хасково? Ще се случи ли тая година това нещо или ще го оставим за следващия кмет, който трябва да свърши тая работа? Благодаря. Други питания? Не виждам желаещи. Преминаваме към точка 3 от дневния ред. Обсъждане, докладна записка от председателя на Общински съвет Хасково относно избор на заместник-председател на Общински съвет Хасково. Становище на Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказвания. Заповядайте, господин Пев. Уважаеми колеги, всъщност искам да е ясно още в самото начало, че ако има човек, за когото би гласувал наистина, защото го познавам и знам част от качествата му, това наистина е господин Тенев. Но имам един въпрос, госпожо председател, защо вече 3 години и половина продължавате да нарушавате правилника за деорганизация на работа на Общинския съвет? В правилника ясно е записано, че заместник-председателите са двама. Не до двама, не най-малко двама, двама. Практиката и традицията е тези двама човека да се разбират в съглашателство между различните групи, обикновено двете най-големи след водещата група. Практиката е тези двама заместник-председатели да се предлагат заедно и да се гласуват анблок, без коментари. Нищо подобно не видяхме този мандат. Единственото нещо, за което нас, управляващите, ни търсиха за коментари и да се подкрепим в този мандат, беше за увеличението на възнагражденията на общинските съветници. Дами и господа, да оставим това, че е малко обидно, че не търсите, към управляващите се обръщам, да търсите други групи, най-малко за съгласуване. Никой не е против това да гласува определен човек. Въпросът е, че почнахме на крив крак този мандат и ще го изкараме на крив крак този мандат. Не мога да разбера на какво се дължи това вашия инат, да коментирате неща, които са част от работата ни. Никой не иска да знае какъв е личният ви живот или какво правите, като се събирате на партийни сбирки. Това са неща, които са част от работата на този общински съвет. Още повече те са включени в наредба. Това не е някаква измишльотина на Георги Пеев. Двама човека от ГЕРБ направете заместник-председатели. Няма никакъв проблем. Ще ги гласуваме, защото така е практиката. Нарушаваме собствения си правилник умишлено 2-3 години и половина, госпожо председател. Понеже и предното решение за избор на заместник-председател и сегашното го внасяте вие, имате ли логично обяснение защо го правите? Кажете, нека да знаем.
Аз ще направя предложение за изменение в проекта за решение, като в проекта за решение ще добавя още едно име, като мое предложение, коментирал съм го с част от колегите, не с всички. Ваша воля дали ще приемете това мое предложение за изменение. Ако не го приемете, ще си гласуваме така както е, но пак казвам, не е редно. Нарушаваме правилника. Моето предложение е следното за проект за нов проект за решение. На основание член 24, алинея 2 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, член 11 от Правилника за организацията и дейността на Общински съвет Хасково. Общински съвет Хасково избира Динко Петров Тенев и Димитър Тодоров Шалапатов за заместник-председатели на Общински съвет Хасково. Ще се аргументирам защо предлагам господин Шалапатов. Не, абсолютно сериозен съм и не е смешно. Ще се аргументирам. Първо, защото смятам, че съобразно действията и качествата, които демонстрира през последните 3 години и половина господин Шалапатов, то е истинското олицетворение на този мандат и на този общински съвет. Това е основното. Другото е все пак, той е доайен сред общинските съветници и редно започна той мандата на тази трибуна като председател, нека да свърши мандата като заместник председател. Пак ви казвам, грам ирония не влагам в това си предложение. Смятам, че така е редно. Смятам, че той като доайен от групата на ГЕРБ, понеже очевидно, че ви искате цялото ръководство на Общинския съвет да са ваши хора, е редно той да застане на тази трибуна. Ако не ме подкрепите с това предложение, си гласуваме това, което е. Държа да ми отговори. Други изказвания, колеги? Няма желаещи. Подлагам на гласуване предложението на господин Пеев за проект на решение да бъдат предвидени двама заместник-председатели, като бъде включен... Заповядайте. Прави си отвод. Сега няма смисъл да... Кой предложи процедура? Не съм чула и съжалявам. Заповядайте. Така. Подлагам на гласуване решението във вида, в който е докладната записка. Гласуването е общо. Колеги, моля, гласувайте. ...34 гласа за, 1 против, 2 въздържали се. Докладната записка се приема. Господин Тенев, заповядайте. Благодаря ви, колега, за оказаното доверие. Точка 4 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от председателя на Общински съвет Хасково относно изборна комисия, която да изготви предложения за съдебни заседатели към районен съд Хасково за мандат 2020-2024 година. Становище на Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което отново е общо. Моля, гласувайте, колеги. С 38 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 5 от дневния ред.
обсъждане докладна записка от председателя на Общински съвет Хасково относно даване съгласие за разпределение на средствата за финансиране на процедури инвитро и инвиво на семейства и лица, живеещи на семейни начала с репродуктивни проблеми на територията на Община Хасково. Становище на Комисията по здравеопазване, Комисията по бюджет и финанси и Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги, по точка 5 от дневния ред. Преминаваме към гласуване, тъй като не виждам желаещи. Гласуването е поименно. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. С 38 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 6 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно изменение и допълнение на наредба за определяне и администриране на местните такси и цени на услуги на територията на община Хасково. Становище на Комисията по бюджет и финанси, Комисията по обществен ред и законност. Заповядайте. По точка 6 от проекта за дневен ред. От справката по член 26 алинея 5 от Закона за нормативните актове е видно, че на 11.04.2019 е публикувана докладна записка от кмета на община Хасково относно изменение и допълнение на наредба за определение и администрирането на местните такси и цени на услуги на територията на община Хасково. Съгласно член 26 от Закона за нормативните актове, до 11.05.2019 не са постъпили писмени предложения за изменение и допълнение на проекта за решение както на официалните електронни адреси, така и в деловодството на община Хасково и на Общински съвет Хасково. Постоянната комисия допуска и подкрепя проекта за решение. Благодаря ви, колега Исмаил. Давам думата за изказване. Господин Пев, заповядайте. Както се казва, скъпи колеги, доживехме. Видяхте ли как е направена разбивката на цените? Ето така трябва да е във всяко предложение за промяна или за приемане на нов нормативен акт. Всичко друго е незаконно. Казвам ви го, защото януари месец приехте една наредба за разкопаването, която април месец на 23-ти съда отмени. По тази причина. Нито една цена, която сте приели тук, не е обоснована и заради това всичко пада в съда. Беливанов, господин Беливанов, отново е вкарал същата наредба по отново по абсолютно същия начин за следващото заседание се гледа.
има време да се внесе предложение за изменение. Предупреждавам ви, защото и следващия път ще падне. Други изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. България. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. Ако обичате, звука на телефоните си изключете. 39 гласа за, без против и въздържали се. Докладната записка по точка 6 от дневния ред се приема. Точка 7 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно допълнение на наредбата за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги на територията на община Хасково. Становище на Комисията по бюджет и финанси. Господин Траянов. Заповядайте, господин Исмаил, за становището на Комисията по обществен ред и законност. По точка 7 от дневния ред, от справката по член 26, алинея 5 от Закона за нормативните актове, видно, че на 25.04.2019 е публикувана докладна записка от кмета на община Хасково относно допълнение на наредбата за определяне администрирането на местните такси и цени на услуги на територията на община Хасково. Съгласно член 26 от Закона за нормативните актове, до 25.05.2019 не са постъпили писмени предложения за изменение и допълнение на проекта за решение, както на официалните електронни адреси, така и в деловодството на община Хасково, на Общин съвет Хасково. Постоянната комисия допуска и подкрепя проекта за решение. Благодаря ви, господин Исмаил. Имате думата за изказвания, колеги, по точка 7 от дневния ред. Заповядайте, госпожо Стоянова. Уважаеми колеги, за разлика от предходната докладна, тази е абсолютно на обратната страна. Никаква финансова обосновка, никакво съответствие с нормативните актове на Европейския съюз, така че не е обоснована въпросната такса от 88 лева за имот. Нашата група категорично няма да подкрепи тази докладна. Други изказвания, колеги? Няма желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок.
БСП. Българи. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. ...26 гласа за, 4 против, 9 въздържали се. Докладната записка се приема. Точка 8 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно обезпечаване на авансово плащане по административен договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по проект актуализиране на програма за качеството на атмосферния въздух на община Хасково по процедура разработване и актуализация на общинските програми за качеството на атмосферния въздух по приоритетна ос подобряване качеството на атмосферния въздух на оперативна програма околна среда 2014-2020 година. Становище на Комисията по бюджет и финанси, Комисията по евроинтеграция, Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българи. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. 39 гласа за, без против и въздържали се. Докладната записка по точка 8 от дневния ред се приема. Точка 9 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно поемане на дългосрочен дълг за финансиране на проекти чрез финансови инструменти от финансовия посредник ДЗЗД Фонд за устойчиви градове с проектни идеи за модернизиране на спортната инфраструктура в град Хасково. Становище на Комисията по бюджет и финанси. Становище на Комисията по евроинтеграция. Комисията по спорт, туризъм и младежки дейности. Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания. Колеги, заповядайте, господин Петров. Уважаема госпожа председател, уважаеми колеги, уважаеми господин кмете, може би една голяма част от вас не знаят, че вчера в 17.30 в тази зала имаше едно тайно обществено обсъждане на тая докладна, на която бяха поканени една голяма част от спортните ръководители на града, на която аз присъствах и не можах да разбера дали кмета си представя пред изборната кампания или някакви идеи за бъдещето, но не стана ясно. И обсъждането на такава докладна тайна, която касае теглянето на над 10 милиона кредит
един ден преди сесията е само по себе си безумие. Нали, нека да има такава докладна, да се обсъди месец, дори два преди сесията на Общински съвет. Кмета иска да му дадим съгласие да изтегли кредит за над 10 милиона лева за ремонт на зала Дружба и на стадион Хасково. Кредит, който обаче няма нито младост, кредит, който обаче няма нито проект, нито някакъв КСС, нито никаква идея какво трябва да се случат с тези пари. Ремонтирането на тези обекти е в интерес на абсолютно всички, но нека да го направим разумно и на цена, а не на всяка цена. При положение, че в сайта на Министерски съвет има проект за наредба за финансово подпомагане за изграждане или обновяване на спортни обекти държавна общинска собственост, където държавата ще дава точно пари за това. При положение, че общината може да поиска ПМС от държавата, както примерно направиха Хармали, Свиленград, Димитровград и обновиха своите зали, както и примерно и в Хасково, министър Кралев даде немалко пари за стадион Хасково. При положение, че има еврофондове, при положение, че има трансгранично сътрудничество, не разбирам защо ние се натискаме да финансираме всичко с собствени средства. Какъв е смисъл? Аз разбирам да се изчерпваме абсолютно всички варианти за външно финансиране и да кажем, няма друг вариант, трябва да теглим кредит за да обновим тези две съоръжения или дойде. А и колеги, смятам, че някак си ние морално в края на мандата на този общински съвет и в края на мандата на този кмет да гласуваме кредит над 10 милиона лева, който следващия общински съвет и следващия кмет да се чури кое, как и защо. Благодаря ви. Други изказвания, колеги. Господин Беливанов, заповядайте. Господин Петров, вчера бяхте тук. Обсъждахме дали тези обекти са необходими да се направят. Да, необходими са. А проектите, вчера мисля, че го разбрахте, ние кандидатстваме с една сума, която след това ще бъде вероятно коригирана, може по-малко след като се направят проектите за ремонтите. И зато и поискахме съвет от спортните деятели да ни кажат какво има. А относно дали могат да дадат от правителството, свидетелите бяхте, че не ни дадах. Много добре знаете защо е. Да. Относно кредита, ние наследихме точно Общинския съвет някъде около 16 милиона и половина, в момента са 4 милиона и половина. Общината е финансово възможна да ги оправи. Дете се притеснява за следващия Общински съвет. Обсъдили сме го, има възможности да се покрие този кредит. А е крайно наложително да се направи ремонта. Постоянно се поставя въпроса къде да спортуват децата. Ето това са двете емблематични бази за спорта в Хасково. Стадиона, където това е бил градския стадион, там е играл и Лев Ершин на времето, е идвал, и спортна зала Дружба. Спортна зала Дружба не е приета. Има нужда. Там много има клубове, които тренират. Така че има молба, нека са прецени. Този кредит не натоварва фрапиращо общината. Тя може да се справи. Благодаря. Други изказвания, колеги? Господин Пеев, заповядайте. Дами и господа, по отношение на това дали може да се финансират спортни обекти, на този етап не може. То проект на наредба, господин Петров, може по съвсем друг ред и не Хасково. Не сме, за съжаление, в програмата за развитие на селски райони, където много градове си направиха зали спортни. Ние не можем, няма пари. Няма оперативна програма, която да финансира спортна инфраструктура, за съжаление. Така ли е? Вие сте експерти, има комисии, нали? Аз не говоря. Така е, така е. Няма. Инструмента, който още по-миналата година стартираха обсъждания и той беше представен като фонд на фондовете, където да може точно общини, общински предприятия също, да теглят дългосрочни заеми на изключително изгодни условия с 1% лихва, което всеки един, т.е. повечето от вас имат бизнес. Сигурно почти всички имаме кредити и знаем, че това е прекрасно условие да мога да реализираш част от намеренията си. Тези кредити, които дава фонда, не ги дава на всеки. Трябва общината да е финансово стабилна, за да можеш да получиш. Първо, второ. До сряда
понеже използвахте думата нередно и не трябва, та, до сряда нямаше общински съвет, съветник почти, дето да му беше хабер, че днес ще гласува кредит. До сряда, след обед някъде. Това е нередно. Нередно е, че когато март месец единодушно с 30 за общинските съветници приехме предложението на кмета общината да кандидатства пред фонда с два проекта, пак на никой му нямаше хабер, не му стана, че става въпрос за кредита. Всъщност фонда няма и други възможности, когато се отнася за спортна инфраструктура. Да, има възможности за частично съфинансиране безвъзмездно, но за спортна инфраструктура няма. Стигаме до конкретните обекти. Механизма е такъв, че първо общините пращат, може би трябва да се каже това, че проектните предложения се отвориха януари и са до 2023 година се приемат или до изчерпване на бюджета, който е 202 милиона за 22 града, без София, 21 града от Южна България. На община, която не е финансово стабилна, фонда няма да отпусне пари, защото се изискват едни документи, които след като ние март месец го гласувахме това нещо с 30 за, от 30 присъстващи, общината е поне така излиза от днешната докладна, представила някакви документи, те на база на тия документи и обсъждане финансовото състояние на община Хаско са преценили, че могат да дадат 10,4 милиона за тия два обекта. Това е процедура, обяснявам, защото наистина много хора не им е ясно. А що не им е ясно? Защото не се интересуват. А що не се интересуват? Защото не им пука, ама това е друга тема. И както и в докладната пише, кредитната линия е до 2 години и ще се ползват под нея толкова пари, колкото трябва. Какво имам предвид? Те първо ще се правят технически проекти и КСС-та към тях, количествено-стойностни сметки. Те ще определят колко струват ремонта на съответните съоръжения. Ще има обществени поръчки и едва тогава на база на стойност общината ще вземе от тези пари. Предполагам, че на всички ви стана ясно за какво говорим. Така, до тук това беше хубавото. Лошото е, че цялото това нещо беше направено, така, общото усещане е, че беше направено на тъмно. Администрацията е, разбирам, те не отговарят за това, че ние сме безхаберници. Цитирам, не е моя измишльотина, вчера ми беше казано, и се прави, колкото и да ми е тъжно да си го призная, прави са хората. Това, че ние общинските съветници гласуваме неща без да знаем какво гласуваме и що гласуваме, никой не ни е виновен. Лошото е, че ще предсакаме една чудесна възможност за финансиране на обекти, откъдето от друга да няма да дойдат пари. Ще ви кажа защо. Хаско получи 100 милиона лева за саниране. Смятате ли, че някой ще ни даде други пари? В процентно съотношение получени пари, брой жители, ние сме в България първи. Нали така? Повече пари няма да видим. Още повече, наскоро в предизборната кампания Борисов, практиката го казва, Борисов мина от тук. Колеги, моля ви, не от място. Колега Траянов, ще ви дам думата след това. Борисов мина покрай Хасково, избега от нас като чумави. И това е продължение на години. Аз очаквах премиера да дойде в Хасково на предизборна среща, защото имах към него два въпроса. Ще ви ги кажа. Колега, по същество говорете за... По отношение на финансиране на обекти, господин Петров, исках да го питам, защо след като толкова много харесва Делян Добрев, мрази Хасковли? Това искам да го питам. Защото Хасково не получи никакво финансиране. Госпожо председател, обяснявам, че няма... Отклонявате се от темата. Коя е темата? Темата е финансиране темата на проекти. Темата е финансиране на спортните обекти. Да, няма друга говорете възможност от къде да дойдат пари. Това е истината. Не можем по никакъв начин да се сърдим на някого. Затова ви казвам, има и нещо друго. Общината си мълчеше и разчиташе на това, ние днеска да го гласуваме. И бях сигурен, че ако не бях писал в сряда във Фейсбук, щяхме днеска да го изгласуваме, като стойте гледай. Като стойте гледай. Така. Лошото е това, че колега към приключване, защото не, изтича да, времето. Не, че ще изтеглим 10 милиона и 400, не, че ще получим 10 милиона и 400 хиляди сигурни, за да реализираме тези проекти, а това, че само тези проекти ще реализираме.
Защото, дами и господа, спокойно в тези проектни предложения можеше да присъства един закрит плавен басейн. И сумата да не е 10, а да е 13 милиона. Но това никой не ни пита нас, може би защото те смятат, че ние тук сме некадърни, а ние го доказахме многократно с действията си, от една страна, и от друга страна за това, че има кмет, който си управлява самосиндикално, има общински съвет, едно мнозинство, което и то си управлява самосиндикално. Това е състоянието в Хасково. И заради това, това ние ще прецакаме тези проекти, което е абсолютно вредно за Хасково. Дали има човек в залата, който смята, че те не трябва да бъдат реализирани? Сигурен съм, че не само в тази зала, в този град няма такива хора. 15 години кредит ще дадат на кредитна линия на 1% при положение, че в никакъв случай няма да е 10 милиона и 400. Тая цена сигурно ще падне съобразно проектите, може би на 6-7 милиона. Може би, даже може и по-малко, зависи какво ще се прави. Може с басейна да са общо 10 милиона. Хасково не може да си позволи 10 милиона за 15 години. Абсурдно е това. Ето това е въпроса. Защо администрацията не направи така, че ние днеска осъзнато, ние и те, че правиме нещо заедно, което да е от полза на този град. Ние в момента стават съветниците от ГЕРБ, обвиняват кмета от ГЕРБ, че си правил предизборна кампания. Ми, хубаво, ама то некога трябва да се направи. Януари беше отворена програмата. Кога да го направи? Това като януари отворена програмата. Това не може да стартира по-рано от ноември месец. Колега Пеев, една минута. Имам и друго опасение, което е сериозно. Съобразно последните обществени поръчки, които се случиха в Хасково, притеснявам се, че ако приемем сега това решение, ще бъдат проведени предварителни обществени поръчки набързо за тези обекти с нескопосано направени проекти и ще стане като стадиона, умря тревата. Стадиона ни умря, това е истината. Хвърлихме 300 хиляди лева за терен на празно, госпожо председател. Ако на вас не ви е мъчно, на мен ми е мъчно. Имам предложение, колеги. Предложението ми е за отлагане за следващо заседание, като през това време общинска администрация най-любезно ги моля да проучат възможността да се включи и друг обект. Има в Има възможности, защото проектите, които са включени в и които са в зоните за въздействие. Има доста други проекти, които смятам, че от тях има също хубави, които ние можем да се... Плувен. Има плувен басейн. Колега Иванов, ще ви дам думата. Попада. Колега има Пеев. Аквапарк на Кенана, не в този мащаб, който Пеев е представен. Има други обекти. Предложението ми е за отлагане на следващото заседание и молбата ми е да не прецакаме тия обекти, ако може. Ако искате ги прецакате, ваша работа. Други изказвания. Реплика. Господин Пеев, ако се смятате за безхаберник и за некадърник, говорите за себе си. Не може всички да ги слагате по този знаменател. А Борисов какво мрази и какво обича, това пък въобще не е ваша работа. Борисов още на първия ден след кризата с водата парите бяха отпуснати. Още нямаме вода. Дуплика. Парите за водата бяха отпуснати почти 8 месеца след изборите. Така ли беше, кмете? Здрасти. Не са на първия ден, лъжиш. Второ, моя работа е какво мисли кой обича Борисов, защото той е министър-председател, аз живея в тази държава, плащам данъци и съдбата ми зависи от решенията на министър-председателя. Моята съдба също, както и вашата. Защо този човек не идва тук? Обяснете ви, аз не знам. Сигурно го е срам. Сигурно се притеснява от въпроси. Както и да е. Господин Петров, не е вярно, лъжете. Изказване. Колега Стоянова. Аз имам едно скоро предложение към администрацията. Може би, ако се приеме предложението на колегата Пеев за следващия път, според мен е редно да има един индикативен разчет на погасяването на този кредит, приложен към докладната. Какво имам предвид? Всеки от вас е ходил да тегли някакъв вид кредит потребителски ипотечен от банка. Знаете, че задължително банката ви предоставя колко е главницата, колко е лихвата, такси, комисионни за страховки, има ли и колко е крайната вноска. Би следвало и тук да има такова нещо, защото на колко от вас реално
им говори нещо това. Лихвеният процент е усреднен индикативен лихвен процент на база на индикативна оферта РЛП плюс до 1% на годишна база. Някой разбра ли от вас в цифри колко всъщност е оскъпяването на този кредит? Защото на мен не ми е ясно. Така че би следвало, нали, тези неща да са ясни. Благодаря. Други изказвания, колеги? Господин Беливанов, заповядайте. И още не сме теглили кредита, почваме да пишем как ще го погасяваме. После там много добре е обяснено. ОББ-то дава всяка година колко е усреднение. А относно басейна, действително Хаско има нужда от басейн, но ние нямаме терен. В момента проучваме възможността стария басейн, който беше на цигарена фабрика, какво състояние и дали можем него да го вземем с по-малко средства. Там се ползваше този басейн от целия град на времето. Там има и водоизточник, има и паркинг. И газифицирането е близо. Този басейн може да стане бързо и с малко пари. Ние нямаме терен в момента, за да почваме да проектираме. Това, което се говори за проектиране, близкото до Кече, където беше стария затвор, там не може да стане. В момента едно часа води дело и друго, там терена не е подходящ, няма и водоизточник. Там не можем да го пълним от урановата вода. Моля? И нали сега като направим, тези ще са по-добре водата, поне така казват. Така че в интегрирания план за градско развитие тези два обекта са възможни да се направят. Аз мисля, че все пак трябва да се гласува, да се изтегли, да тегнем този кредит. Ние няма да вземем целия кредит във всички случаи, защото това е дадена една цифра, която ще падне доста сериозно. ПФ е прав, като проектираме. Ние вчера се разбрахме с спортните деятели, като се подготви проекта, отново да го внесем при тях, да го обсъдим какви искат неща да се направят допълнително или какви да отпаднат. Така че ви моля, нека да бъдем рационални и да гласуваме тази точка. Реплика. Изказване ще ви дам след малко думата. Така, господин Беливанов, първо аз за това казах индикативен разчет. Сумата не е ясна, може да се определи обаче до каква сума, колко е гратисният период, за този гратисен период това ще бъде сумата, индикативен разчет на лихвата. Така, и втората ми реплика към вас е за имота, който става въпрос за затвора. Значи веднъж да е ясно на всички, за имота дело не се води. Имота, никой няма никакви претенции към него. Няма, напротив. Господин Беливанов. Напротив, има дело и може да се наложи да се възстанови. И това може да се вземе като решение. Идете, има се съд, той ще каже. Нека да не го решаваме тук. А колко пари ще изразходваме от този кредит, това е друг въпрос. Каква сума сега да определяме? Тя е изчислена, че това горе-долу ще трябва. Оттам, като се направи проекта, ще бъде изяснена. Ставаме в ролята и на проектантите тук, и на съди, и всичко. Господин Марчев, заповядайте. Господин, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаем господин кмет. Мисля, че господин Беливанов правилно казва и тук само празни приказки се изприказваха. И да ви кажа, че има закон за общинския бюджет и 6 месеца преди избори кредит не може да се вземе. Може да огласуваме, да се направят разчетите и друго. Но 6 месеца преди избори има закон за общинския бюджет и никой не разрешава, това ще падне. Господин Беливанов правилно казва и да огласуваме този кредит, ще се вземе в ноември. И до тогава трябва да се подготви. 6 месеца преди общинския избор, общинския бюджет не позволява кредит. И мисля, че на всичките трябва не ясно. Нека да го гласуваме, нека да се направят разчетите, но този кредит ще се изтегли в ноември. Благодаря. Реплика, господин Пев.
Първо реплика към господин Беливанов. Господин Беливанов, басейна на цигарената няма да стане. Не го продават. Ако го продават, ще го продадат на цена, която общината съм сигурен, че няма може да го купи. Ще стане като сградата на Марса категорично. Купиха го за 274 хиляди, а сега го продават за 3 милиона и 200 хиляди. Айди го купи и направи музей да видиш как се прави. Не става. Второ, господин Марчев, има закон за общинския дълг и сте абсолютно прав. Но в член 17а, алинея 2 е казано ясно. Разпоредбите на член 17а, т.е. забраната, не важи, когато поети общински дълг, за който със закон е предвидено, че не попада в обхвата на разпоредба на член 32 от Закона за публичните финанси, както и за общински дълг, поет за финансиране на проекти чрез финансови инструменти по смисъла на член 2, точка 11 от регламент 1303 от 2013 година от финансови посредници, избрани от фонд менеджер на финансови инструменти в България ЕАД, въз основа на открита, прозрачна, пропорционална и недискриминационна процедура. Така че в нашия случай е точно това, даже в докладната записка, господин Марчев го пише. Така че това въобще не е вярно, което го казвате. Може да си го усвои, като стоите, гледай, когато си иска кредита. Това първо. И второ, да, наистина, по същество, най-рано ноември месец могат да тръгнат нещата. Даже най-рано казах това да приемеме, че всичко е цветя и рози и може би даже за да е ноември трябва да е същия кмет, защото да знае какви процедури какво прави. Иначе не виждам как може да стане това нещо. А по отношение на това за отлагане, оттеглям си предложението, мисля, че няма смисъл. Видяш, че разберете, трябва да е ясно на всички. Кмет без общински съветници не става и общински съветници без кмет не става. Не може да се мислят дългосрочни проекти. В една дупка сме и ние най-хубаво трябва да само закрием, не го направихме. Други изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Господин Пеев оттегли предложението си за отлагане на разглеждането и гласуването на тази докладна записка. Колеги, ако няма други изказвания, преминаваме към гласуване, което е поименно ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. Тринайсет гласа за, 14 гласа против, 12 гласа въздържали се. Докладната записка не се приема. 15 минути почивка. Thank you.
Точка 10 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно предоставяне на допълнителни средства от резерва на общината и извършване на компенсирана промяна по бюджета на община Хасково във връзка с предоставяне на средства за закупуване на бутилирана вода за питейни нужди за детските градини, училищата, социалните и лечебни заведения. Становище на Комисията по бюджет и финанси. Комисията по образование и култура. Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно ГЕРБ. Колега Иванов, гласуваме. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. С 33 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 11 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно корекция на разчета за финансиране на капиталовите разходи, актуализация и компенсирани промени по бюджета на община Хасково за 2019 година. Становище на Комисията по бюджет и финанси. Становище на Комисията по обществен ред и законност. Имате думата за изказвания, колеги. Господин Пеев, заповядайте. Съжаление, го няма кмета, защото исках да го питам как с два пъти по-малко бюджет на Екопрогрес и доста по-малко хора, града видимо изглеждаше по-добре, по-поддържан и по-чист. В момента се искат пари за назначаване на хора в Екопрогрес, как беше формулирано точно, да се грижат за облика и да ръбъра какво беше там. Извинявайте, ама това е абсолютно несериозно. Това е абсолютно несериозно. Да оставим на страна, че ние залагаме пари за проектиране на обекти, спортни ли са, няма значение какви, кмета не иска да го прави. На девета точка това коментирахме. Ние миналата година заложихме в бюджета, имаше сума за проектиране на стадион Младост. Никой не го направи това нещо. Сега седим и говорим, трябва ли стадион Младост, не трябва ли да се прави. Говорим на изуст някакви неща, които ние гласуваме, общината ни изпълнява, после общината ни предлага някакви неща, ние излизаме виновни за тази работа. Аз лично няма да подкрепя докладната и ви казах защо. Ако беше за нещо друго, което смятам, че си струва да, но точно в този си вид и точно по този начин представено, не съм съгласен. Искам да има проектиране на плувен басейн. Аз искам в Хасково да има плувен басейн, защото това е в интерес на хората. Ние сме тук, не да гласуваме каква ни е собствената съвест и какво смятаме ние, какъв е интереса на хората. Няма човек в този град, който да не иска да има плувен басейн. Други изказвания, колеги? Заповядайте, господин Иванов.
Уважаеми колеги, госпожо председател, господин заместник председател, господин Беливанов. Предлага ни се една докладна записка, в която основният момент е да отрежем 300 000 лева от общинска администрация и да дадем на Екопрогрес. За заплати. За заплати. Е, да, то заплатите водят след себе си осигуровките. Няма как да стане вече. Принципно, аз разбирам от заседанието на бюджетна комисия, където присъствах, че тези пари за Екопрогрес са нужни. Трябват им за допълнителни сезонни работници и така нататък. Няма значение как. Така или иначе им трябват. Не мога да разбера обаче защо ги вземаме от мероприятия, които ние гласувахме с приемането на бюджета. Това според мен не е правилно. Плувният басейн, който се върти тук в зала, се търкаля, сигурно е нужен, но за него действително трябва да се отреди терен и това не може да стане в тази зала. Това става в архитектурата със съответните процедури. Да оставим на страна въпроса, че 100 000 лева за проектиране са много. Но това, което не разбирам, е защо взимаме тези 100 000 лева от Маслино. Добре, за 100 000 лева аз трябва да ви кажа, че мога присъединим 20, поне 20, ако не и 30 къщи, така че да имат питейна вода. Защото основният водопровод е до някъде изграден. И сега хората нямат вода, тези, където водопровод е изграден, защото ние имаме да направим 20-30 отклонения. Имаме пари за тази работа. 100 000 лева. Ама не го правим. Що не го правим? Защото ние предложихме. Това мнозинство предложи тук. Кмета каза, няма пък. Няма. Ще седат хората без вода. Сега искаме да проектираме и да отпуснем, да разрешим отпускането на участието там в процедура за разрешаване на тегляне на кредит за спортни съоръжения. Добре, ама тая година ние гласувахме 100 000 лева за ремонт на някакви спортни съоръжения. По избор. Няма проблем. Общината да вземе, да си избере 20-30 площадки, каквото иска, за 100 000 лева. По 5-6 000 лева да даде за там някакви спортни уреди и така. Ама не го прави. Що не го прави? Защото ние го предложихме. Е, добре, ама така няма да вървят нещата. За сетен път казвам, че няма да стане така. И няма да приемем тази корекция. Аз имам конкретно предложение. Нека да отложим тази докладна за следващата сесия, като общината, общинска администрация се потруди да намери от някъде другаде пари за Екопрогрес. Благодаря. Други изказвания, колеги? Заповядайте, господин Беливанов. Господин Иванов, с 100 000 нищо не може да се направи. Ние имаме проект, втория етап беше за 1 100 000, в момента след като се игра търга е за около 900 000. В момента първият клон е направен, остава, там имаше проблеми с вземане, разрешение за водовземането. Най-накрая успяхме вече да се стикуваме с водния ВИК оператора, почнахме да работим за щастие заедно и това ще стане. В момента проектът е там, имаме разговори с министъра на регионалното развитие, оттам трябва да дойдат парите. С 100 000 едва ли нещо се направи, ще отидат багерите и трябва да се върнат на другия ден.
и това няма да реши въпроса за водата. Това, което го предложи, просто беше малко популистко. Това е господин Тенев. Тие 100 000 не могат да решат проблема. А относно спортните, ние правим. Вече някъде мисля 4-5 имаме правица и ще още продължаваме да правим. След като искате да фалирате Екопрогрес, да не работим в града, да е мръсен, това е ваш проблем. Но вие отговаряте пред града. Други изказвания, колеги? Заповядайте, господин Тенев. Още не съм поводял. Би било популистко, че искам пари за едно село в България, 21 век, което няма вода. Добре, дай да си говорим на малки мя. Други изказвания, колеги? Реплика. Ако обичате. С 100 000 лева не може да стане нищо. И как да не може? 100 000 лева са това. Джобни пари ли ги имате? Вие за джобни пари ли имате 100 000 лева? В края на мандата прасте, може и да са джобни пари. И не е така. С 100 000 лева, пак казвам, могат да се присъединят от този водопровод, който вие сте изградили с една или друга, по един или друг начин, могат да се присъединят 20, ако не и 30 къщи. Какво ви пречеше, тази сума е гласувана в февруари месец, какво ви пречеше до сега това да стане? По 5 000 лева на къща, хайде. Какво ви пречеше да го направите? Ама не, няма да го направим. Сега спортните съоръжения. Добре, аз пак казвам, ние не казваме да ремонтирате стадион Младост или стадион Хасково с тия 100 000 лева. Ама има спортни площадки, които могат да се ремонтират. По 5, по 10, по 20 хиляди лева на площадка. Що не го направи? Има ги парите, заложени се в бюджета. А относно фалита на Екопрогрес, аз не казвам да не им дадете пари. Казвам, че не бива да са оттам. А вие намерете откъде да ги дадете. Това ви е работата, затова получавате заплата. Мерси. Други изказвания, колеги? Реплика? Това вие не можете да го решите, господин. Само чисто технически... Колеги, моля ви, нека да изслушаме. Господин Иванов, предложението ви за отлагане е резонно, но не е ли по-добре да отложиме само едно А, където касае тези пари, защото другите са необходими и да. Не, трябва да излезе от вас, понеже ваше е предложението. Другото да го гласуваме днес, защото наистина има неща, които трябва да ги гласуваме. Заповядайте, господин Гаргов. Колеги, моля ви за внимание. Колеги, предложението за отлагане е добре, но само за една точка да гласуваме няма как да стане. Предлагам по-скоро да се отложи, а там, където се отнасят особено за градините там и вътрешните компенсации, следващата докладна да бъде с незабавно изпълнение в тази си час, за да може да си влезнат в 6 месечето. Благодаря. Благодаря. Други изказвания, колеги? Подлагам на гласуване предложението на господин Иванов за отлагане, разглеждането и гласуването на цялата докладна записка. Гласуването е общо. Колеги, моля, гласувайте. Три гласа за, без против, 11 въздържали се. Предложението се приема за отлагане, гласуването, разглеждането и гласуването на тази докладна записка за следващата сесия на Общински съвет.
Преминаваме към точка 12 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно приемане на годишните счетоводни отчети за 2018 година на общинските търговски дружества. Становище на Комисията по бюджет и финанси. Комисията по общинска собственост и стопанска политика. Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи. Тази докладна записка съдържа 6 проекта за решения за всяко едно от общинските дружества. Тези 6 проекта за решения ще ги... Заповядайте. Продължава, дами и господа, смущаващата тенденция да не ни се представят колко са общите задължения на онкоболницата. И в този отчет го няма. Това е проблем, смятам. Там се сменяха управители, говорихме тук някакви неща, взимахме решения да влезе там одит, да се види финансовото състояние. По моя информация, това е единствената онкоболница в България, която е на загуба. Което е много, много, много тревожно. Когато по-миналата година говорихме, казах, че има данни за много смущаващи договори, които така водят до съмнение, че се източва дружеството за пране на чаршафи за 9 лева бройката. Никой не взе под внимание тогава какво говорих. 3 години по-късно нищо не се е променило. Не съм сигурен и убеден за себе си, че управителя, който в същото време е управител на Димитровградската болница, може да се справи да ръководи 2 лечебни заведения, които са доста сериозни, с доста големи финансови обеми годишни. Това е онкоболница, бе, колеги. Там се ръкуват хора, които са в много тежко състояние. Ние сме принципал на това търговско дружество. Въобще не искам пък да коментирам и да влизам в детайли дали въобще болниците трябва да са и търговски дружества, ама така е, законът е такъв. Не знаем какво е състоянието. Има ли някой, който знае какво е състоянието на това здравно заведение? Колко са общите задължения? На здравна комисия не питахте ли? Не ви ли каза някой? Не, сериозно питам. Това е важно. Къде? Не знам. Имахме тук коментари всяка година по отношение на онкоболницата и не виждам нищо в тази посока се случва, което за мен е смущаващо. Не знам вас дали не ви притесняваме, но притеснявам. Колеги, други изказвания има ли? Не виждам желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване на първия проект за решение, касаещ приемане на годишния счетоводен отчет за 2018 година на Тролейбусен транспорт ЕООД, град Хасково. Гласуването е поименно. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе.
Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. С 35 гласа за, без против и въздържали се, проекта за решение, касаещ ГФО на тролейбусен транспорт ЕОД, се приема. Втория проект за решение, приема ли годишния счетоводен отчет за 2018 година на Увреден дом ЕОД Хасково, ГЕРБ? Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. С 34 гласа за, без против и въздържали се, се приема вторият проект за решение. Третият проект за решение по точка 12 от дневния ред касае приемане на годишния счетоводен отчет за 2018 година на диагностично-консултативен център 1 Хасково ЕОД. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. С 32 гласа за, без против, един въздържал се, се приема третия проект за решение. Четвъртия проект за решение, касаещ приемане на годишния счетоводен отчет за 2018 година на Център за психично здраве Хасково ЕОД. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ.
Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Госпожа Костова. Народен съюз. Сряда 7. И независими съветници. Тридесет и три гласа за, без против и въздържали се. Приема се четвъртият проект за решение. Петият проект за решение. Приемане на годишния счетоводен отчет за 2018 година на специализирана болница за активно лечение на пневмофтизиатрични заболявания Хасково ЕООД. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. Господин Ангелов, вие ще гласувате ли? БСП. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. С 32 гласа за, без против и въздържали се, се приема петия проект за решение и последния, шести проект за решение относно приемане на годишния счетоводен отчет за 2018 година на специализирана болница за активно лечение по онкология Хасково ЕООД. Поименно е гласуването. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Народен съюз. Сряда 7.
независими съветници. Тридесет гласа за, няма против, 4 въздържали се. Докладната записка се приема и по отношение на шестия проект за решение. Преминаваме към точка 13 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно приемане на програма по енергийна ефективност на община Хасково за периода 2019-2024 година. Становище на Комисията по евроинтеграция. Господин Пеянков. Становище на Комисията по ТСО и транспорт. Комисията по обществен ред и законност. Имате думата за изказвания, колеги. Тринадесета точка по дневния ред. Има ли желаещи за изказване? Не виждам. Преминаваме към гласуване, което е... Заповядайте. Добре, колеги, това е стратегически документ. Да, факт е, че той търпи промени във всеки момент. Да, момент, така го пише и последния абзац даже от самата програма. Ама разбрах, че има някакви притеснения, забележки по отношение на комисии. Що не си ги казваме тия работи? Други изказвания, колеги? Заповядайте, господин Пеянков. За обсъждане на докладната записка, която касае проекта, нали, за, която касае общинската програма за енергийна ефективност. Всъщност в комисията бяха обсъдени всички точки, които са в програмата, и имаше коментари по отношение на точка 4, която е за това какъв е общия профил на община Хасково. Значи общия профил на община Хасково е даден към дата, която е актуална към 2011 година, и просто не е редно документ, който влиза в момента в 2019 година на Общински съвет за обсъждане, да има тройно население за 2011 година, фирми, които всъщност 2011 година са били актуални в град Хасково, обаче вече не работят или пък не са... между активните, също банки, които не съществуват, нали, и са посочени. Така че всъщност нашата препоръка беше да бъде актуализирана. Колеги, моля ви тишина. Нашата препоръка беше да бъде актуализирана тази програма. И както накрая, нали, посочено, програмата за енергийна ефективност за периода 2019-2024 година е стратегически документ с отворен характер. Той може да бъде усъвършенстван, допълван, променен и изменен. Така че всъщност вариантите са два. Или програмата да бъде оттеглена сега като точка, за да бъде актуализирана и внесена наново, или пък в най-скорошен порядък тя да бъде актуализирана и актуализираната версия да бъде внесена, нали, след като сега е обсъдена и евентуално приета. Така че тази програма, както е така в момента, се нуждае от актуализация, за да може, нали, ние да бъдем спокойни, че нещата са както трябва с нея. Благодаря. Ще си позволя само коментар или въпрос от място. Имате предвид КТБ, тя съществува, но е в несъстоятелност. Това ли имате предвид за банките? И, да. Да. Обявена е в несъстоятелност, а не че не съществува. Да. Така. Други изказвания, колеги? Заповядайте, госпожо Стоянова. Аз в тази връзка с тези съществени различия, липса на актуализация и така нататък, да попитам господин кмета,
за изработването на тази програма, платено ли е нещо от общинския бюджет и ако да, колко? Да отговорите. Не, не е платено. Други изказвания, колеги? Заповядайте, господин Пе. Реплика. То тогава е редно да питаме кой е правил. Нали, господин Пеянков? В продължение на това всичко, което вие казахте. Защото очевидно това, по ваши думи, е документ, който не отговаря на действителността. Нали така как твърдите? То е така, да, само че има една друга подробност, която всички ние трябва да знаем. Това е, че по-нова информация, знаете ли, че няма откъде да се вземе? Просто няма. Да, опитайте се да потърсите, да видите. По отношение на профил, те затова подобни програми ги дават на фирми и струват между 20 и 40 хиляди лев, различни общини са плащали за подобни програми, защото идва фирма, консултантска, прави проучване на терен, обследва профил и прави програма. Тук, като не е платено нищо, както каза господин кмета, какво искате? Къв да е резултата? Къв да е резултата, къде е без пари? Даже имах списък общини, къде колко пари са платили за подобни документи. Повярвайте ми, това не е никак ефтино да се направи, като че е без пари толкова. От друга страна, наистина, това е документ с отворен характер, винаги може да се допълва и я се прави. Иначе, според мен, ако говорим по същество, това, което е като препоръки, аз лично нямам забележки, то няма и какво друго да е. Така ли е? Вие имате ли? По отношение на мерките за енергийна ефективност, които в дългосрочен план се планират, имате ли забележки? Ами, елате, кажете, не бе, важно е, дайте да видим какво, някаква експертност. Очевидно, вие сте се подготвил за този документ да го коментирате. Кажете, да коментираме това, защото сега какво ще направим? Няма да го приемем. И, защото ще го, все едно, нали, ние не харесваме Янузова и тя понеже тя го е правила. Дай ще говорим с истинските имена. Това е и няма да го таковаме. Другият въпрос, какво значи не е с пари? Тя, нали, беше на граждански договор, госпожата тук. Значи, пак е платено някакви пари. Кажете ли тия работи? Имаме съображение относно това дългосрочен план. Други изказвания, колеги? Няма желащи за изказване. Преминаваме към гласуване, което е общо. Моля, гласувайте, колеги. С 27 гласа за, 1 против, 6 въздържали се, докладната записка се приема. Точка 14 от дневния ред. Обсъждане на докладна записка от кмета на община Хасково относно приемане на отчет за състоянието на общинската собственост и резултатите от нейното управление през 2018 година по реда на Закона за общинската собственост и наредбата за управление и разпореждане с общинска собственост на Общински съвет Хасково. Становище на Комисията по бюджет и финанси, Комисията по общинска собственост, Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги. Заповядайте, господин Пеев. Докладната влиза за втори път. Първия път я отложихме с наше общо решение да се даде някакъв доклад на съветниците за общинската собственост по отношение на която имаше съмнение там, че е продавана незаконно и имаше проверка някаква и вътрешна на общината и на специализираните органи. Точно с този мотив я отложихме да ни се даде някаква по-подробна информация. Не ни се дава по-подробна информация. Внася се, ако искате гласувайте. Общо взето така стоят нещата. Други изказвания, колеги? Няма желащи за изказвания. Преминаваме към гласуване, което е поименно ГЕРБ. Коалиция за Хасково.
ДПС. Реформаторски блок. БСП. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. С 22 гласа за, 2 против, 10 въздържали се, докладната записка се приема. Точка 15 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно допълване на годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2019 година и отдаване под наем на имот публична общинска собственост. Становище на Комисията по бюджет и финанси, Комисията по общинска собственост и стопанска политика, Комисията по земеделието и горите, Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги. Няма желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. Господин Манджуков, ще гласувате ли вие по точка 15 от дневния ред? С 33 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 16 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно учредяване право на строеж върху имот, частна общинска собственост на улица Градинска. Становище на Комисията по бюджет и финанси, Комисията по общинска собственост, Комисията по ТСО и транспорт и Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи за изказвания по точка 16 от дневния ред. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС.
Реформаторски блок. БСП. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. Тридесет гласа за. Няма против, един въздържал се, докладната записка се приема. Точка 17 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно учредяване право на строеж върху имот частна общинска собственост на улица Родина. Становище на Комисията по бюджет и финанси, Комисията по общинска собственост и по ТСУ и транспорт, Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги. Няма желаещи. Гласуваме поименно ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Господин Станчев. Благодаря. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. Тридесет и един гласа за, без против, един въздържал се. Докладната записка се приема. Точка 18 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно предоставяне безвъзмездно на автобус Hyundai за нуждите на тролейбусен транспорт ЕОД, град Хасково. Становище на Комисията по общинска собственост. Комисията по обществен ред и законност. Имате думата за изказвания, колеги. Няма желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП.
госпожа Костова. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. Господин Манчуков, изчакваме вас да гласувате. Или няма да гласувате по тази точка дневния ред? Благодаря. 33 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 19 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно продажба на имот, частна общинска собственост. Становище на Комисията по бюджет и финанси. Комисията по общинска собственост. Комисията по земеделието и горите. Комисията по обществен ред и законност. Имате думата за изказвания, колеги. Няма желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. Тридесет и три гласа за, без против, един въздържал се. Докладната записка се приема. Точка 20 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно продажба на имоти, частна общинска собственост. Становище на Комисията по бюджет и финанси. Комисията по общинска собственост. Комисията по земеделието и горите. Комисията по обществен ред и законност. Имате думата за изказвания, колеги. Точка 20 от дневния ред. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Госпожо Костова, изчакваме вие да гласувате. Народен съюз. Сряда 7.
независими съветници. Един гласа за, без против, един въздържал се. Докладната записка се приема. Точка 21 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно прекратяване на съсобственост между община Хасково и физически лица чрез продажба частта на общината. Становище на Комисията по бюджет и финанси. Комисията по общинска собственост. Комисията по обществен ред и законност. Имате думата за изказвания, колеги. Няма желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. Четири гласа за, без против, един въздържал се. Докладната записка по точка 21 от дневния ред се приема. Точка 22 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно прилагане на подробен устройствен план, план за улична регулация. Становище на Комисията по бюджет и финанси, Комисията по общинска собственост и по ТСО и транспорт, Комисията по обществен ред и законност. Имате думата за изказвания, колеги. Няма желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. Два гласа за, без против, един въздържал се. Докладната записка се приема. Точка 23 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно предоставяне на средства
за функциониране на Център за ранна рехабилитация на деца с увреден слух и кохлеарни импланти, град Хасково. Становище на Комисията по бюджет и финанси. Комисията по здравеопазване. Госпожо Бойчиева. И Комисията по обществен ред и законност. Също сте вие. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги? Няма желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. Господин Ангелов, вие ще гласувате ли? Благодаря ви. БСП. Господин Станчев. Благодаря. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. С 35 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 24 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно именуване на улици в град Хасково. Становище на Комисията по ТСО и транспорт и Комисията по обществен ред и законност. Имате думата за изказвания, колеги. Малко стана, колеги. Съсредоточете се. Няма желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване, което е общо. Моля, гласувайте, колеги. Колеги, гласуваме точка 24 от дневния ред. Гласуването е общо. Моля ви, гласувайте. Господин Раиф, господин Вели, ще гласувате ли? Да. Благодаря ви. С 34 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 25 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно удостояване със званието почетен гражданин на Хасково. Становище на Комисията по образование и култура. Комисията по обществен ред и законност. Госпожо Бояджиева. Имате думата за изказвания, колеги. Вносителя на докладната. Да разбирам ли, че няма желаещи за изказвания, колеги? Няма. Преминаваме към гласуване, което също е общо. Заповядайте, господин Пеев. Аз за конвейера съм си казал мнението и по отношение на това как се предлагат хора и какви хора, но искам да ви кажа моето лично мнение, защо няма да подкрепя това предложение. Един от големите хитове на този музикален изпълнител се пее река Марица да стане ракия, а тревата шопска салата. Халтурата нататък е страшна,
Съжалявам, изпълнител на подобни неща не мога да подкрепя за почетен граждан. Съжалявам. Преминаваме към гласуване, колеги, което е общо. Моля, гласувайте. С 19 гласа за, 2 против, 12 въздържали се, докато едната записка се приема. 5 минути почивка преди последната точка. Добре, добре, 5 минути почивка. Поискана е почивка. Да, 5 минути почивка. Господин Пашов. Моля? От спортен футболен клуб, аматьорски футболен клуб Хасково, колеги, моля ви тишина, относно даване на съгласие община Хасково да подпомогне финансово спортен футболен клуб, юридическо лице с нестопанска цел АФК Хасково. Становище на Комисията по бюджет и финанси. Становище на Комисията по спорт, туризъм и младежки дейности. Заповядайте, господин Калимджиев. Уважаеми господин кмете, госпожо председател, колеги, гости. След направените обсъждания на Постоянната комисия по спорт, туризъм и младежки дейности взе следното решение. Допуска докладната записка и подкрепя проекта за решение, като предлага средствата за финансово подпомагане да бъдат в размер на 5000 лева. Благодаря. Становище на комисията по обществен ред и законност. Да, благодаря. Имате думата за изказвания, колеги. Няма желаещи за изказвания. Подлагам на гласуване предложението, направено от Комисията по спорт, туризъм и младежки дейности, да бъде отпусната сума в размер на 5000 лева за финансово подпомагане на спортен футболен клуб АФК Хасково. Гласуването е по групи, поименно. Гласуваме предложението. Колеги, моля, гласувайте. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Народен съюз. Сряда 7. Независими съветници. С 32 гласа за, без против и въздържали се, предложението се приема.
Поради изчерпване на дневния ред, закривам заседанието.